Здравейте! Реших да направя това видео, защото нещо ми направи силно впечатление и да ви го покажа. Значи ето тук цяло лято седат и тези рамки, така подпряни. Тук ги пече от ранния следобед, от 2-3 часа ги пече слънце, понеже навеса ни покрива, нали? Така. И слънцето не ги е стопило. Пчелите не са ги откраднали. Просто си седат тези хубави восъчни основи. В кавички. Какво се случи преди една седмица? Поставих просто до тях тази рамка с моя восъчна основа, която беше жълта, но от слънцето избледня. Промени с цвета. Просто UV лъчите избеляват всичко. Дори и восъка. Ами вижте, пчелите откраднаха 50% от рамката. Тези тук са с копешки основи. Това не са мои рамки. То се вижда, те са с дебела горна летва. Случайно попаднаха при мен. И така. Реших да не ги слагам в кошерите си. Тук небрежната съм ги захвърлял. И поставих тази. И ето, един елементарен експеримент. Пчелите за 10 на дена откраднаха 50% от тази основа. И цяло лято тези са непипнати, дори не ги е разтопило слънцето. Това е положението.